Здравейте хора, в момента подготвям багажа си за Италия и искам да ви покажа какво нося със себе си, за да мога да постигна това видео, което вече сте изгледали. Ако не сте, гледайте влога оттам, за да видите какво направихме, какво разгледахме и да видите малко готини синематик части. Отиваме на бюрото ми, за да мога да ви покажа отблизо какво точно нося. Ето тук са част от нещата, с които ще пътувам, като това не включва дрехите, както виждате, но всъщност това са доста по-интересните неща. Едно от тях, с което ще започна, е този Power Cube, с който пътувам абсолютно винаги напоследък, откакто го имам. Супер яки, защото играе ролята на разклонител и в хотелската стая мога да има дори само един контакт. Включвам кабелчето в контакта, имам 4 отделни контакта плюс 2 USB-та, което е супер удобно за многото техника, която нося обикновено с мен. Като запакуване в чужбина е много яко, защото в комплектчето към този специално има още 3 вида, които всъщност могат да се използват в целия свят. В Америка, в UK... И третия мисля, че беше за Австралия, но не съм сигурен. Относно тях, цък. И вече мога да действаме в чужбина. Доста удобно и само, че в случая тези няма да ми трябват. Тъй като в Италия мога да използвам същите контакти, както и при нас. Това е кабелчето към него. Това влиза тук. И съответно стандартен удължител, но пък доста компактен. Това най-вероятно ще влезе в тази мешка, но за това все още не съм сигурен. Така, всъщност следващото интересно нещо е ето това, което дори не знам как точно се казва, но всъщност е супер удобно за много зарядни, много кабели и тем подобни неща. Всичките неща влизат по тези ластичета. Всеки път сетъпа може да бъде различен. За пример, е така. И това всъщност става една плочка, в която седат всичките ми кабели. Все още не съм сигурен дали ще я взема, тъй като този път ще нося доста малко неща и успях да ги събера в тия яки полчове. Тези ще ги мръдна за малко, всъщност, за да мога да ви покажа какво има вътре в малките чантички. Това е зарядното за Lumix-а ми, на който всъщност в момента се снима. Това е към него. Тук съм си взел една лампичка, която мога да използвам за light painting или за да се осветя, ако тръгна да влогвам през нощта. Всъщност има голяма вероятност този клип да го гледате след като съм се върнал, така че ще може да сте видели в предишното видео дали съм го използвал. Но да, със сигурност нося го с мен. Другото нещо за светлина е тези лампички, които всъщност създават така доста fairy tale усещане. С Йоанна ще пробваме да направим няколко от тези снимки, които държейки това нещо близо до обектива, всъщност на снимка ще изглежда като големи светлинни кръгове от буке и ще станат доста интересни снимки. Ще видим дали ще се сетя да го използвам, защото много често се случва това да го нося с мен, но така и да не го използвам, но го взимам със себе си. Всичките тия работи влизат тук, така че мога да ви препоръчам разни такива неща да си набавите, тъй като е супер удобно за пътуване. Ето всичко това влиза тук, дори не съм го подреждал кой знае колко много. Естествено казва, че достърчи, няма значение, цък и сме готови. Така, следващото нещо, ето това, което, както предполагам виждате, не е джоби трипод, но е на същата логика. Всъщност на него ще седи Lumix-а, докато влогвам. Доста удобно и доста семпо. Това е полча на Osmo Mobile на DJI, което в момента се зарежда ето тук долу. Ето го. Него ще го нося, тъй като не съм сигурен дали всичко, което искам да заснема, ще мога да го заснема с фотоапарата без допълнителна стабилизация, тъй като няма да нося друга с мен. И общо взето ще разчитам на стабилни ръце
и настрапа около врата ми, като трета точка на досек към мен, за да мога да стабилизирам самия футич. За тези от вас, които не са използвали, наистина предполагам, ще им е много интересно, тъй като с този сетъп, само това нещо, Озмото и iPhone-а, съм снимал дори цяла сватба. Определено си заслужава да си помислите, ако искате да правите някакви полупрофесионални неща, върши работа. Да, не е перфектно, знам, че тук много хора ще кажат, че изобщо това нещо не мога да свърши работа, зависи какво искате да постигнете. Следващото нещо, което ще взимам като техника, това е самобръсначката ми, какво има в другия поч. Така, това е едно малко стативче, което си взех от Jumbo и е супер оферта, защото е само 2 лева. Обаче това нещо, като закача на него, ето тази глава, или както и да се нарича, разпъваме крачетата, става доста голямо и съответно доста стабилно. Ето по този начин. Телефона. Штрак. И вече имам сетъп готов за снимане на таймлапси. Смятам за това да го използвам. Хем ще свърши работа, хем е доста малко, компактно. Мога да го нося винаги със себе си. Много е готино, че всичко се разглабя. Карти памет, няма какво да обяснявам за тях. Тук в тази кутийка седи ND филтъра за Lumix-а, тъй като смятам, че ще ми трябва за постигане на по-синематик частите на влога. Резервна батерия, тази не е оригинална, но за сега върши много добра работа. И още един обектив, който ще бъде по-скоро за снимките. Това е 25 мм на 1.7 апърчър. Това е всъщност. Тук какво друго има? Има още нещо. Кърпичка за почистване. И тапите за тялото и обектива всъщност. Този, които в момента снимам на тях. Така, тия неща отиват в багажа. Директно ето така. Цък. И сме готови. Това всъщност е още една чантичка на Dakine, която няма да ви отварям, тъй като всъщност вътре има козметика, четки за зъби, пасти, шампуани. Така, и последното нещо, което всъщност остана от техниката специално, то не е мое, а е на Илана. Ето това леко розово нещо, което се виждаше ето тук. Всъщност това е фотоапарата за моментни снимки. И допълнителен филм към него, за да може да си направим няколко снимки, които не могат да се появят веднага. Това вече е включения му режим. Има селфи огледалце, светкавица и няколко режима на работа за white balance. Така се изключва. Супер яко! Нещо много важно. Не забравяйте, че с всичките тия работи обикновено с вас трябва да носите и допълнителен ток. Е, поне за телефона, едно от нещата, които ще нося е пауърбанката ми, която също се зарежда в момента. Ето я. Да, тя също е розова, но този път е моя, не е на Илана. На Xiaomi. Супер доволен съм от нея. Тази точно е 10 000 мАч. И върши работа вече сигурно над 2 години и все още държи много добър заряд. Лаптопа няма да го нося с мен, тъй като трябва да ограничим малко повече багажа този път и ще бъда с едно малко сакче и малка раничка, така че това е всичката техника, която ще взимам. Няма да нося втория апарат, няма да нося повече обективи и няма да нося никаква стабилизация за Lumix-а. Общо взето през повечето време ще разчитам на стабилизацията в обектива, с който снимам в момента. Това бяха нещата, които ще носи със себе си и ще използвам, за да направя това видео, което най-вероятно вече сте гледали. Ако не сте, линка е в дескрипшена. Вижте го и много се надявам да ви хареса. Сложете коментар отдолу, за да разбера дали е така. И ако нещо не ви е харесало, много ще се радвам на малко градивна критика. Така че споделете я в коментарите, ще чета и отговарям на всичко. Чао за сега, бъдете себе си и продължавайте да създавате.